И така, понеделник е в началото на работната седмица, сме на финала на твоя ден, обаче отиваме именно точно на театралната сцена. Кой ще ни заведе там? Това ще направи колегата Ивелина Кунчева, която ще ни разкаже повече за постановката Крава на Мартин Карбовски. Той е заедно с нея, заедно с части от актьорския състав. Любопитно е, че в неговата пиеса на абсурда приликите с действителни лица и събития хич не е случайна. Ивелина, ти ще ни разкажеш сега повече. Здравей! Здравейте! Твоят ден продължава от сцената на театро, където кипи трескава подготовка за спектакъла Крава, чийто автор е Мартин Карбовски. Здравейте, господин Карбовски! Най-напред, от кога се занимавате с театър? От 98 година, обаче това е срамно човек да казва толкова години назад. От Пловдивския театър съм правил мюзикъла Бог е невинен либрето. Сега в спектакъла Крава, какво е посланието? Скъпи приятели, намираме се на сцената на театър с господин Карбовски. И искам да ви препоръчам да гледате нашата пиеса Крава на 13-ти. Да, в събота след малко ще кажете нещо. Разбира се, от 19:30 часа само сега Крава с промокод INFA10. Можете да се възползвате от намалението на билетите. Последвайте ни в Инстаграм. Това е инфлуенсърката в нашата пиеса. Тя е инфлуенсърка и отива да търси в провинцията интересни събития и рекламира чай там, нали? Не мога да кажа. И попада на кмета. Да? Коя журналистка сте вие? Ивелина Кунчева се казвам. Здравейте. И на мен. Какво да ви кажа? Какво да ви кажа? Има крава, има. Има не крава, има европейска такава. Нали? Нали? Какво се смееш? Господин Карбовски да каже повече за това. Ти иди и покажи малките неща. Аз малките неща ще ви покажа. Малките неща в живота, които всички инфлуенсърки рекламират, се коментират и с кмета. Става дума за нещо много простичко. Ако си спомняте, преди много години в телевизията, имам такъв спомен, аз телевизията подиграваше героите на телевизията. Имаше скетчове, имаше смешни предавания, които подиграваха новините или използваха или формата, примерно, едни изборни дебати. Се подиграваха от самия екран. Сега това вече не се случва и ние решихме да направим пиеса, в която театъра се подиграва на формите от, и образите от телевизията. Освен това, мисля, че е много важно, както социализъм имаше своите критични пиеси едно време, към самия себе си, към самия строй, така и сега Европейския съюз може да се види в тази пиеса и може и да ни финансира, даже, защото ние няма правиме по проект, такъв европроект, за който се говори, че кравата е по европроекта, а ние правиме на нея собствени мускули. Но по принцип, да разкажеш с лека така насмешка онова, което се случва като епоха, като нов строй, като демокрация, ако искате го наречете, като евромечта или като ново светло бъдеще, наречено сега зелено. Това е крава, която разказва какво се случва от телевизора в едно малко село, как се проектира това нещо и как ние загубихме една много важна крава, която е по европроект и която е малко... Тя е транс крава някой път, тя е малко джендър крава от време на време. Има и други такива нейни превъплъщения, но накрая много е важно, аз трябва да издам това, няма как. Еврокравата в България роди прасе. Това е новината, в която нали, всички живеем общо взето. А каква е връзката с кравата Пенка, която всъщност премина границата преди години в Сърбия? Знаем какво се случи. Това става дума за същата крава Пенка, но тя казва, не се казва Пенка, се казва Мелпоменка, защото е в театъра, нали? И тя всъщност е... Виж, между другото, нашия приятел Ром отнася декорите в момента. Върни се, бе! Върни декора веднага! Върни декора веднага! Върни го! Мане... Имаме всякакви такива персонажи, които се дават по телевизията, нали? И те са, да ги речем, стереотипни, това, което много мразят в Европа, да избегаме от стереотипите. Тук искаме да не избегаме от стереотипите. Местен феодал, инфлуенсърка градска, ром, който идва да търси европроект, нали? Както и други ще ги видите, както и съмнително приличащи на хора от телевизора, други образи. Затова аз смятам, че сме на прав път и пак ще кажа, че пак ви каним, защото сме на самоиздръжка. Това се казва по времето социализма, самозадоволяване е този проект, нали? И трябва да го издържаме, затова ви каним да дойдете. Пенка е онази точно същата крава, която избяга в Сърбия и те накрая не можеха да я върнат, защото не имала ЕКН. Това е един кравешки номер, между другото, и търсят... Това дори аз го знам. И
те не можаха, искаха да я върнат, не можеха да я върнат, после те искаха да я убият, нали, защото тя вече там кой знае какво се е заразила, пак заразите са важни, не? Обаче тя се казва, че е бременна. И нататък вече се разбира чисто политически какво се е случило. Цялата тази огромна политическа машина, наречена Съюз, независимо как наричате този Съюз, цялата тази бюрокрация в една система се отрази много тежко на кравата. Крайна сметка обаче за нея имаше щастлива развръзка. Самият вие виждате ли светлина в тунела? Не само за културата, за обществото като цяло. За всяка крава и за всяка нация и за всеки човек има светлина в тунела. Стига той да работи и да не дава да го доят много и да го стрижат и да го бият. Нали? Всичко това е тия 5-6 неща, които се прави с една крава. Така че светлина в тунела винаги има, особено когато дойде спасители от машината. Ще го видите кой е. Казвате, че това е една постановка на абсурда. Според вас, къде и как откриваме логика в абсурда? Изобщо има ли? Лошото е, че ние като група хора, племе, нация, ние не търсиме логика. Ние слушаме. Казват ни така и така, това ще направите. После казват, ще направите обратното. После казват, вие 40 години не бяхте прави, живяхте на лошо място, сега живеете 40 години на друго място, което с нищо всъщност па не е по-добро. Или най-вече това, че аз ден се сетих за тая алегория. Ние вече не сме и толкова много българи, не се борим и за себе си, а сме просто клиенти на вериги. Имайки предвид за кои вериги става дума и ако веригата може да е тук метафора, нали? Не са просто магазини хранителни вериги, а са просто, може би, сериозни модерни вериги, които започват сериозно да ни ограничават. А и много хора се опитват да избягат. Не знам да не виждате как хората се опитват да избягат от това глобално затопляне на отношенията. Създавате този спектакъл в трудни времена за културата като цяло. Как се прави театър по време на пандемия? Както се прецаква един картер. Тръгне спреш и накрая картера ти е прецакан. Ако разбирате от тези алюзии с мототехниката. Общо взето започнахме го през пролета, през януари, когато беше най-студено и тук беше много голем студ. Театър се прави на студено явно в България. И добре, че ни приютиха в театър, благодарим. И сега се опитваме пак да продължим. Хубаво е да продължим с помощта на публиката, а не с помощта на спонсори. Публиката може да издържи едно представление. Разбира се, ние нямаме такава мечка, която да ни тегли, нали, зрители, но пък имаме чудесни млади, които всъщност това е техен проект, чудесни млади актьори, на които трябва да се дава шанс. И въобще публиката трябва да дава шанс на нещо ново и нещо различно. Примерно, театъра по-възрожденски да се шегува и подиграва с политиците. С системата, не с политиците, защото ние не можем да се подиграваме с политиците, защото не бива, защото ни е страх, защото е забранено, защото вече никой не го прави. Системата обаче е много лесна за подигравка. Много ви благодаря. Желая успех на спектакъла Крава. Всички, които искат да го видят, могат да заповядат тук в театъра на 13 в 19 часа и 30 минути. Айде репетицията да почва. Точно това поисках да чуя на финала. Кога и къде може да се гледа пиесата Крава на Мартин Карбовски. Разбрахте, така че бързо към театъра.